Здравейте, това е продължението на втория клип. Това е продължението на първия клип, извинете. Обещах ви, че ще снимам втори клип, ще изкача и двата едновременно, защото може да имам повече от 15 минути. Кой би аз? Yes! Искат 5000. Бъде. Хайде. То бих стартувал. Driver down. Пак съм бил. Питвам се да събера 5000 лева, си купа скутърчето и да почна да го подобрявам, защото да ми казаха, че се изправило много на задна гума и не може да го кара. И ако го подобря и така се справи. Айде, готово. 3 точки, сега и втората ще я взема и третата и да умра, пак бия. Не, аз ако умра третата, няма да бия. Победа, победа. Това ми е било третата. Нещо. Тук не само, че се печелят хубави коли, па и се печелят и добри пари. Аз мисля да се съберат и хубави пари и вместо да купувам този скутер, където се преобръща, да играм още за следващата кола и да си я купа нея.
се преобърнаха без един. Ти ще ме биеш, бе. Това за първи път на трето място. Мале. Аз още съм на първо място в класацията по точки, ама ето, сега ако не си я взема тая игра, направо не знам. Ето, аз се научих. Опа, допуснах бензин. Аз се взех новия и бих. Сега пак някаква реклама. Отварям си кутията. Езе, 3 бона. Тази кола е на хубава. Вече може да купих мотор, мага да ви казах, че това не става за нещо. Гаскай! Гаскай смело! И гаскай здраво! Сега имам 7 абоната, а много ми се ще да имам малко повече, защото се състезавам с един мой приятел. И моля ви се, не го правя само заради абонатите, заради състезанието, абонирайте се. Наистина не ви лъжа. New record. Това справя. Нищо, аз бих. Я пътя. За 100 диаманта ни дава 10 хиляди. Аз подобрявам колата, защото ще събирам за новата.
И хора, ако искате някоя друга игра да снимаме, може да ми кажете, или не, тук няма да ми напишете в коментарите някоя игра за телефон, защото на компютър не мога да снимам, не зная програми за снимане, а пък и да зная много трудно на компютър. Имам Farming Simulator 2015, но много трудно за снима на компа. Не знам защо, но... Ако искате ми кажете нещо някоя игра за телефон, която мислите, че е хубава, да не е някаква бактъпта. Аз също ще снимам на Critical Ops. Имам един клип, който аз стрелям с един пистолет, съм писам къщи от Critical Ops. Ама има и игра Critical Ops. Снимам на нея, защото е добра. Аз снимах един клип половин час на нея, ама ви казах, че имам право да снимам по 15 минути, не ми позволява YouTube по повече. И затова аз не го качих, защото не ми даде. Иначе мисля утре да снимам. И ще снимам на нея. Първият епизод 15 минути ще бъде на нея, вторият епизод на тази игра и третия епизод ще измисля някаква игра. Айде, какво стана? Не ми трябва гориво. Това много бавно се мърда, бе. Аз ще гледам на клипче, ако мога да дадат малко пачки. Тая игра готина. Аз ще изтегла и ако наистина е хубава като в клипчето, може да я играем на третия епизод. И с пари. Не знам какво е това. Клипче още едно ще изгледам. Ще ми дадат пари. А може и на... може и на тази игра. Да. Ако не премисля от тия двете, където ти гледа клипчето, едната ми харесва повече. Добре хора, това